Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Честита нова година и добре дошли в първото видео на канала за новата 2024. Първоначално искам да започна с това, че ви пожелавам на всички да сте здрави, щастливи, креативни, яще, забавлявайте се, четете книжки и правете неща, които ви носят удовлетворение и удоволствие. По традиция, първото видео на месеца е равносметка за предходния. За съжаление, това е втория опит, в който записвам това видео, защото тук е едно интересно, леко отклоняване от темата. Ако сте нови или искате да си правите видеа за TikTok, за Instagram, за YouTube, без значение за къде, силно ви препоръчвам да не се подлъгвате и да си купувате ето такива микрофони, защото не работят като хората. Аз реших, че ще така щупа системата и естествено ще с малко пари ще направя видеята перфектни. Не се получи. Силно се надявах новата година да започне с много по-хубав звук, защото в момента аз си снимам с телефона, снимам с предната камера. Благодарение на софтбокса виждате адекватно осветено лице и благодарение на самия телефон чувате, според мен, много хубав звук. Реших да го подобря, като видях едно случайно клипче в TikTok за тия микрофони и звукът беше доста як. Отделно, когато снимам колаборативни видеа, в повечето случаи те са навънка и звука е леко проблемен. Да си мислех, че така ще оправим и този проблем. За съжаление, не работи така света. Не можеш да щупиш системата, като изхарчиш, примерно в моя случай, 20 лева. Но да, има някакви други, които гледах, които може би в бъдещето ще си купя, защото са за повечко пари, по-така добър дизайн, виждаш колко батерия има. Тук не знаеш нищо, освен че мига една лампичка, друго не се знае. Не са брутално зле тия микрофони, но не са това, което очаквах. И след от Тиму, Тему или там както се казва, оттам си ги поръчах. Мисля, че даже вече не са и налични, но няма значение. Да, по традиция, първото видео на месеца е видео равносметка за предходния, както ви казах. И по принцип традицията повелява този тип видеа да бъдат разделени на три части, но януари месец видеата са разделени само на две части. Или по-скоро има два застъпени сегмента. Сегмента с какво ново отпада за този месец, защото през декември аз снимах равносметката за ноември и там в категория какво ново добавих доста от заглавията, които даже бяха предстоящи. Част от тия заглавия аз ги притежавам вече, друга не. 100% има неща, които забравям, но пък в равносметката за януари, която ще бъде следващия месец, ще има така доста добър обзор на това какво ново се е появило и ще започнем даже от средата на декември през целия януари. Та днес в това видео ще си говорим, или по-скоро аз ще ви говоря, само за прочетеното през декември и за това с какво се здобих. Книжките, с които се здобих, са 18. Прочетените са 17, но нека да започнем. Взимаме си читателския дневник Телешки тефтер, от който ни остава съвсем малко и може би това ще му е последната година. И до година ще започнем нов. Силно се надявам тази година да се постарая малко повече, защото вече сме си написали януари, но още нищо. Предстои, между другото, на канала да се появят доста равносметки, като равносметка за годината, най-добра книга за годината, най-разочароваща книга за годината, предходната и така нататък, и така нататък, но за това по-нататък. Този месец мисля, че има огромен шанс да бъдат само това и видеото с последните няколко, чайте, че забравих как си кръщавам видеята. От тази година съм решил малко да променим дизайната на тъмнейлите.
може да напишете отдолу в коментарите какво мислите. Дали ако има някаква по-еднообразна визия, която да ви подсказва, че да кажем това е равносметка, това е последните няколко, това е вау, нещо различно, дайте да го провериме. Ще бъде по-добре чисто визуално или изобщо не ви пука? Та, това е въпрос, на който може да ми отговорите в коментарите. А да започнем с официалната равносметка. Тук, ако ме следите от повече време, знаете, че има 6 точки, на които отговаряме. А ако ме виждате за първи път, здравейте, може да се абонирате, да цъкнете камбанка или да направите каквото искате. Ако не ви харесва, може да дадете хикса и да приключите с този ад. Но имаме 6 точки, по които се водим и, както ви казах, първата е свързана с броя прочетени книги. Те миналия месец бяха 17. Не защото толкова много ми се четеше, а защото имах да гона предизвикателство от Goodreads, което всъщност успях да изпълна на косъм. Но за тая година целта е много по-малка, за да няма това напрежение. Декември месец беше доста натоварен и от към факта, че аз имах 3 много плътни седмици, в които помагах или на Orange Books на Панаира, или в Orange Center на моите приятели книжарчета с коледната кампания, която е нещо брутално. И може би само хората, които работят по книжарници, знаят за какво иде реч. И не само, всъщност хората, които работят в какъвто и да е магазин, знаят, че преди Коледа всички поводяват и се почва едно гонене, едно търсене на подаръци. Продължавам да гледам и да се учудвам на хора, които примерно на 22-ри си поръчат нещо от интернет и се ядосани на 23-ти, че не е пристигнало. Или пък други такива, които си поръчват нещо на 20 и на 22 са ядосани, че не е дошло. При положение, че навсякъде, абсолютно всички, да не говорим за куриерските компании, колко са натоварени, и да, е парената. Та, още едно лирическо отклонение, но броят прочетени и изслушани книги е 17, както ви казах, като имаме 3 аудиокниги и 14 хартиени. За да мога да си смогна с предизвикателството, огромна част от тия книги са детски и сега ще ви стане ясно, защото ще ги така покажем една по една, а в следващото видео, което е последните няколко, ще си поговорим повече за самите книги. Започвам с Град на име съвършенство на Хелена Дъган, която аз изслушах и е 10 часа и 28 минути, 5 звезди. Анатомия, любовна история на Дейна Шворц, която е 320 страници и е 5 звезди. И двете книги тук са на издателство Orange Books. Следващата изслушана книга е Изрисувано с кана на Алка Джоши, 13 часа и 4 минути, 4 звезди, Бениториал. В аудио вариант продължих с Неприятности в съвършенство, отново на Хелена Дъган, която е втората книга за съвършенство и е 9 часа и 37 минути, 5 звезди, отново Orange Books. Червеношийката и Еленчето на Роза Бейли е следващата хартиена книга, която прочетох. Тя е на издателство Timelines и е 96 страници и дадох 3 звезди. Нощта преди Коледа с илюстрациите на Холи Хоби от издателство Дъбови листа е следващата хартиена книга. 32 страници, 5 звезди. Малварина вече е вещица на... забравих авторката, но след малко ще ви покажа така или иначе книгата. Издателството е Асеневци, 112 страници, втората книжка за Малварина, 4 звезди. Безсмъртия, любовна история на Дейна Шворц на Orange Books, 384 страници, 4 звезди. След това продължих с трилогията на Джак Чабърт. Всъщност тя не е трилогия, поредица, но на български има само първите три книжки. А те са Избраният, Шкафчето изяде Луси и Изгубени в джунглата. Издателството е Пробук, а поредицата се казва Училището оживява. Всички книжки са по 96 страници. Първата книга от поредица от Злополучия на Лемани Сникет, която се казва Нещастно начало, издателство Бениториал, 196 страници, 4 звезди.
Мостът към Терабития на Катрин Патерсън, 144 страници, 4 звезди, издателството е Ерове. Краят на света, 6,5 книга от поредицата от света на Скълдъгъри Плезант на Дерек Ланди. Издателството е Artline, но се е разпространявала с вестниците на труд. Нещо е такова. Моето издание е супер милото, на нищо не приличащо, защото аз си го поръчвах от някакъв сайт за втора ръка, ударено, очукано. Та, някъде пишеше, да, разпространява се безплатно с вестник труд. Тук на корицата си го пише. Та, тая книжка е 125 страници, аз си дадох 4 звезди. След това продължих с книга, то е онлайн, електронен история, глава, не знам как да го кажа. The Drowning Faith на Ребека Куанг, 15 страници, 2 звезди. Това е нещо, което се чете към изгарящия бог и поредицата за маковете. Следващото в хартиен вариант е Костенурчето Жълтурчо на Върбан Стоянов. Издателството не помня кое е. Това ще ви кажа. Само една секунда. One eternity later. Издателството е Street 68. Ето така изглежда. 46 страници и... не съм дал звезди, защото ми беше много трудно. Защото е книжка с рими и не мога адекватно да оценя. И последната книга по традиция е книга на Джеймс Норбъри. И тази година това беше Котаракът, който преподава Дзен. Издателството Изток-Запад. Страниците са 176, а звездите са 5. Средната оценка, благодарение на това, че имаме една книга, която е без оценка, се получи 3,94 звезди, което е доста добра оценка. Най-дългата книга е изрисувана с канала Алка Джоши, която е 13 часа и 4 минути и всъщност е малко над 400 страници в хартиен вариант. Доста приятна книга, за която ще си говорим повече в следващото видео. Най-кратката е книгата на Ребека Куанг, The Drowning Fate. Дори не мога да кажа, че е книга, но в Goodreads може да си го чекнеш като книга. И благодарение на нея си спазих предизвикателството. 15 страници, пълен кошмарин и излишно... Според мен това е било някаква глава. Тук леко отклонение. Това е било една глава от изгарящия бог. Даже се препоръчва това нещо да се чете след пета глава на третата книга. И при първата редакция на книгата, според мен, са сметнали, че е излишно да бъде част от книгата и са го махнали. После поредицата става хит и те си казали, аха, дайте да дадем още нещо на читателите, което може би ще им хареса. На мен не ми хареса. Разочарование, естествено, е това нещо, защото... беше загуба на време. Верно, 20 минути, но кой ти ги дава? Времето е най-ценното нещо на света. А любимец на месеца ми беше изключително трудно да избера, защото всъщност много от книгите много ми харесаха. Аз не мога да повярвам, че толкова много бавех съвършенство поредицата и всъщност е толкова добра и супер много ми хареса. Котарака супер много ми хареса, но може би книгата, която най-най-най-най силно ме впечатли, това е Анатомия на Дейна Шворц. И това е книга, за която ще си говорим много. Между другото, не знам дали следите книжни клубове, но книжния клуб Люти чушки този месец ще го четат този роман. И аз с кеф ще се включа в тяхното обсъждане края на месеца. Може да ги последвате в Инстаграм. Отдолу ще има линк да видите. Те четат доста разнообразни книги. И ми е интересно да видя какво се случва. Особено като човек, който има книжен клуб свой. Ще ми бъде интересно да видя как се модерира този клуб. Срещите са им онлайн, както в моя клуб. Така че също ще ми бъде интересно да чуя какво правят... ако мога да си открадна идеи за моя, ще видим. Ще се включа с кеф, стига да съм свободен в деня, в който ще обсъждат книгата, защото
Дейна Шворц определено е автор, който на мен доста ми допадна с първата си книга. От втората може би очаквах много, но за това повече в следващото видео. Сега, продължавам с една купчина от 18 книги, за които ще ви поразказвам малко или по-малко. Или малко повече, или по-малко. Та, да, с какво се здобих аз през изминалия месец? Доста от книгите са ми подарени, има книги, които са ми изпратени за ревюта, има и такива, които аз си купих, като първата, с която започваме, е книга, която аз си купих, и това е една препоръка на Мария Янкулова, а именно книгата Ане на Камелия Панайотова от издателство Женек 45. Ето така изглежда. Честно казано, мене корицата не ме впечатлява, но Мари ми каза, че тая книга носи усещането, което носи Момичето с грамовния глас. Аз имам един екземпляр от Момичето, ето там, който ме чака да бъде занесен за подарък. Доста често мисля, че и тук, и в Patreon споменавах в последните видеа, че Мари супер много ме навида тази книга и с нея си говорихме, даже тя ме каза да се успокоя малко, да не се пренавивам, че няма нищо общо с Момичето, но просто усещането е такова. Книжката е кратичка, тя е 196 страници. И ми е много интересно да видя какво ще се случи в тази история. Следващата книга, с която се здобих, е на Шармейн Уилкинс. И това е Черна торта на издателство Емас. Тази книга е финалист на наградите Goodreads за дебют и за исторически роман през 2022 година. Не избираме какво да наследим от миналото, но можем ли да изберем какви да бъдем, е ето тук. Не знам как се води, когато има такъв текст. Може би някой ще ми напише долу в коментарите. Та, за тази книга знам изключително малко и имам огромното желание да бъде като завръщане, като Момичето, като Останис мен. И някак си по една или друга причина леко съм си завишил очакванията. Дали трябва или не, не мога да кажа. Продължавам с две книжки, които ми бяха подарени от моето любимо Льони. Като първата е на български, това е книгата на Тейлър Дженкинс Рид, Кари Сото се завръща. Аз съм огромен фен, между другото Интенс Локус са издателството, аз съм огромен фен на Скандалния живот на Евелин Хюго. Не съм чел нищо друго, но от много време се каня било на тази, било на Малибу в пламъци, която мисля, че даже е желателно да прочита първо Малибу и след това тази. Гледах, правих опит да гледам сериала по, не си спомням къде беше, но за Daisy Jones and the Sixth и не ми хареса каста нещо. И силно се надявам Дейзи да не е толкова дразнеща в книгата, колкото в сериала. Та затова го зарязах и малко ме е страх да подхвана книгата. Но по това, което съм чувал, авторката запазва стилистиката, в която пише и ми е много интересно да я прочета. А другата книга, която Льони ми подари, Льони е галеното на Елена, е The Weaver and the Witch Queen на Дженевив Горничек. Ели... Покрай това, че аз бях супер обсебен от сърцето на вещицата, е решила да ми направи подарък с тази книга. Силно се надявам на български корицата да е или тази, или подобна, защото много ми харесва. Както сте видели, този екземпляр има автограф от авторката и това го прави много специален. Orange Books обявиха в годишния си план, че се надяват през тази година да я издадат и на български, но аз не знам дали ще устискам да изчакам да дойда на български или ще я прочета на английски, така че имам огромни очаквания към тази книга. Тя е около 500 страници. Та ще видим. Следващата книга супер много ме изненада, защото в началото на миналата година, ако не бъркам, или края на по-миналата, на мен ми писа един бъдещ или по-скоро прохождащ автор в Инстаграм, като ме пита дали искам да ми прати
първата му книга, която е детска и която е книга с кауза и която се казва Сърцатко. Та, края на миналата година супер много ме изненада Иван Иванов, или както той се подвизава в книжните среди като Иван Кръстник, с приключението на Сърцатко, книга втора, и тя се казва Мечтаният рожден ден. Издателството е Фанджаду и книгата е доста симпатична, защото има много илюстрации вътре. Автора ни зарадва и мен и Габи по един екземпляр, като Габи вече мисля, че прочете книгата и каза, че доста и харесва, или поне беше на, да кажем, около 70% от книжката, когато се виждахме последно. Тя като цяло е супер фенка на Сърцатко, защото идеята е, че нашето детенце Сърцатко се опитва да покаже на децата колко е важно да бъдем добри, да бъдем адекватни, да мислим, да не сме постоянно на телефоните, да се спортува, да се излиза навън, да се твори с въображението и така нататък. Много ми е интересно да видя и аз какво се случва. Книжката е кратичка. За съжаление, мисля, че самата книга може да се поръча само единствено от сайта на автора, като цената на книжката е така височка. Но пък, ако си говорите с автора, той ще ви обясни, че цената е такава, защото са пуснали много висок тираж и искат огромна част от книгите да бъдат дарени в различни по-малки и по-големи библиотеки, за да могат много деца да имат достъп до тях. Отделно, мисля, че част от приходите отиват по благотворителни кампании, но ако имате повече въпроси, може да ги зададете към самият автор и да им пишете на Фанджето в Instagram или в Facebook. Инстаграм знам на 100%, че имат. За Фейсбук не съм много сигурно. Но да, много ми е интересно да видя какво ще е новото приключение на Сърцатко. Продължавам с още детски книжки. Първата, която ще ви покажа, е книга, която вече прочетох. И това е поредица от злополучия. Аз не знам дали така казах одеве, като ви я представя. Но книга първа на Лемън и Сникет, Нещастното начало, от издателство Бениторио. Много симпатична, много напрягаща на моменти. Много хубаво оформление има, като всяка една глава започва с различна илюстрация. Една ми разделителя. Много сбъркана история. На мен смело мога да кажа, че ми хареса. Не гледайте филма, който е от 2004-та примерно, защото филма е направен по първите три книги. Доколкото знам, поредицата се състои от 13 книги, но в България никога не е издавана цялата и се надявам Бениторио сега да го направят, защото за мен книгите си заслужават, въпреки че ще ви кажа повече в следващия епизод. Да. Следете канала, защото повече ще си говорим за злополучетата в следващото видео. Много приятно стана така, като прекъснах мисълта си, не мислите ли? Продължавам с още една прочетена книжка през изминалия месец, един подарък за Коледа, който е на издателство Timelines, и това е Червеношийката и Еленчето на Роза Бейли и Кармен Салданя. Ето така изглежда. Супер красива. Много ми харесва като издание. Илюстрациите са доста приятни. Текста не е много и според мен е от типа книжки, които са си по-скоро само за деца. Защото детските книги за мен се разделят за деца и за деца и възрастни. Тая си е само за деца. Може да го разберете и от това, че е дадох 3 звезди. Но да, повече за нея ще си говорим в следващото видео, защото и тя е прочетена през изминалия месец. Следващите две книжки са от поредицата за Малварина на Сузана Исерн и Лаура Проети. Аз през ноември прочетох първата, Малварина иска да бъде вещица, а през декември прочетох Малварина вече е вещица. Издателството Асеневци, не знам дали го казах. Изключително красиви, изключително мили. Като оформление мога да кажа, че на мен супер много ми харесват и даже ми се иска всички детски книги да бъдат така направени. Хартията не е тая типично бялата, лъскавата, а е малко по-плътна. Може би една идея по
тъмна като цвят, не е точно вестникарска, не е сива, не се вижда хубаво на светлината. Единственото гадно нещо е, че от всички тия цветове и неща, книгите миришат отвратително на химия, но пък са супер забавни и интересни, защото ние се срещаме с малваринчето, която има различни предизвикателства пред себе си и, както ви казах, на мен супер много ми хареса. Даже в едно от видеята на моите топ 10 може да видите, че Малварина всъщност е една от любимите ми детски книги. И следващата книга е книгата с илюстрации на Холи Хоби и стихотворението на Клемант Кларк Мур «Нощта преди Коледа» на издателство Дъбови листа. Изключително много харесвам как рисува Холи Хоби. Тут и Пъдъл са ми много любими. Ето тук тия мишленца са мега кютави. Историята не е кой знае какво, но е доста приятна, особено ако я четете на бъдни вечери или в сутринта на Коледа. Много красива, много... Погледнете как рисува тази жена. Толкова яко, толкова красиво. Да. Но всъщност това издание според мен е малко по-за възрастни, отколкото за деца, защото е по-ретро вайба и като илюстрации и не знам, много ми е такова колекционерско. Аз много харесвам и оформлението, и превода. За мен Бела Чулакова се е справила много добре с подбора на думите, защото това е текст в рими и не е много лесно според мен да се напише нещо такова. А па да се преведе още по-трудно според мен, но е много добре направено за мен. И стига толкова за най-малките. След малко има още една-две такива книги, но после ще се върнем към тях. Продължаваме с нещо за тинейджери. За такива като мене, с млад дух. Хора, които им предстои пътуване до Англия, обаче с много ориенталски вайб. И следващата книга, според мен, носи точно такъв, а това е именно Пътя на подправките на Майя Ибрахим, която се издава от издателство Лютиче. И за тази книга знам, че е фентъзи с такъв ориенталски вайб. Малко над 450 страници е. Не знам дали е всъщност книга от поредица или е самостоятелна, но се надявам съвсем скоро да разбера. Много ми е интересно да я прочета точно заради ориента в тази книга. Защото аз съм с много ориенталска душа и ми се чете нещо такова. Имам още две такива подобни преживявания, които искам да си направя. Едното го притежавам, другото се надявам скоро да си го купя, но ще видим. Следващата, както сме в Ориента, отиваме в Близкия изток и това е втората книга от поредицата за жеравите, според мен, не знам дали така се казва, но Обещанието на дракона на Елизабет Лим от издателство Nobel Star Books е също книга, която много искам да прочитам. Много ми харесва тази корица. Даже току-що се загледах ето тук в този детайл, че отражението във водата всъщност не е дракона, е човек. И не знам, мисля, че са свързани с Шест Ален и Жерава, но ще видим. Книгата е малко над 470 страници, а изглежда като 800. Много хубава хартия, плътна. Много ми харесва факта, че и на предната, втора и трета корица са цветни и са такива в тая стилистика. Много са ми меки цветовете, много нежна ми изглежда самата корица. И обаче пък се надявам да не е толкова мека и нежна самата история. Но ще видим. Продължавам с още едно продължение. Продължавам с продължение. Колко хубав подбор на думи. А именно втората книга от поредицата за Атлас на Оливи Блейк, която е Парадоксът на Атлас, издателство Artline. Много ми харесва корицата. Силно се надявам да е с някаква доста хубава символика.
Много ми харесва самото издание, че вътре има илюстрации. Единственото, което не ми харесва е, че имаме обложка върху мека корица. Аз това не го разбирам, както знаете. Но пък така са решили, така са го направили. Сашо, между другото, се опита да ми обясни, че обложка върху мека корица е по-скоро за да се предпази и да седи красиво, защото ти като тръгнеш да четеш, махаш обложката и започваш да четеш. Ако нещо и направиш на книгата, после няма да се вижда. А между другото, много е такава лесно разгъваема, флопи-флапи или там както се води, но седи така. Стига да не я полюшвате като мен постоянно. Но пък аз имам едни джаджи за държане, така че дори да не седеше така, аз имам начин да си седи отворена книгата. В момента, в който издателството обявят, че ще издадат и третата книга, защото мисля, че е трилогия, веднага започвам да ги чета. Но доста ми харесва. Малко над 560 страници, или точно 560 страници, да. Та, това е. Ако сте чели поредицата за Атлас, може да ми напишете отдолу в коментарите какво мислите. И следващата книга отново е на издателство Артуан. И това е Трес от Смарагдово море. История от Космера на Брандън Сандърсън с илюстрациите на Хауърд Лайън. Боже, прочето го правилно от първи път. Та, ето така изглежда. Аз не знам доколко съм готов да прочета, но пък ми е подарък, така че ако не сега, по-нататъка. Тия илюстрации вътре са доста интересни, мога да кажа. Много AI-ски ми бият. Има няколко, които доста ми харесват, като например ето тази и ето тази. Но останалите не ме вдъхновят, кой знае колко много. За тази книга аз разбрах от Уру, защото всъщност мисля, че това е първата книга от този тайния проект на Сандърсън и тя супер много я хареса. Така че, като почита още малко от Света на Космера, ще я прочита и тая книга. Тая година мисля да си довърша как беше Светлината на бурята. Летописите на Светлината на бурята, доколкото ги има на български, защото естествено това ще бъде нещо, което ще бъде епично и огромно и има само 4 до момента. Но да, това е самостоятелна история, което е доста яко. И ще видим. Някога в бъдеще ще стигне и до нея. И последните 4 книги, с които се здобих, са на издателство Orange Books. И започвам с книгата за най-малките. Даже така ще ги подреда по възрастова група. Та, може би книгата, която е за най-малките, е една от книгите, които така нямаше как да не си купя, защото това е книгата на Божидара Ангелова, която се казва Талантливото мече Мони и Вълшебството на сбъднатите мечти с илюстрациите на Пламена Крумова Петкова. Както ви казах, издателството е Orange Books, а причината, поради която нямаше как да пропусна да си я купя, е, че това е книга с благотворителна кауза и всички средства от нея отиват в операция Плюшено мече. И да, това всъщност е историята на авторката, написана като приказка и ми е много интересно да я прочита. Аз започнах да я чета, но започнах да я чета на панаира и някак си много се разсейвах и я оставих и си казах, това ще трябва да си го прочита вкъщи на спокойствие. И ето дори отзад си пише: с покупката на тази книга ти помагаш да дарим бъдеще на децата от менториската програма Скритите таланти на България. Менториската. Не знам дали така е правилно да се прочне. Благодарим ти, че стана част от пътя и успеха на Мони. Доста яко. Много харесвам такива книги с каузи и винаги, когато мога,
се старая да помагам. Следващата книга е третата книга от поредицата Pages & Co. И това е Тили и картата на историите на Ана Джеймс. Ето я, много симпатична. Надявам се някога в бъдеще да стигна и до тази детска поредица. Силно се надявам да не се случи така, както се случи със съвършенство, а именно аз да я отлагам и накрая да ми пръсне мозъка. Но пък и да ме е яд, че съм я отлагал. То това е проблема ми със съвършенство. Друг проблем нямам. Просто ме е яд, че толкова много съм я отлагал. Та, трета книга от поредичка, аз имам другите две. Мисля, че са 6. Не знам, ще видим, чакай да нападнеш, приятелко. Продължавам с втора книга от Теологията Анатомия, а именно Безсмъртие, любовна история на Дейна Шворц. И изключително красива корица. Много хубав сюжет, но имах лек проблем. Това за мен си е исторически роман с толкова фантастичен елемент. И проблемът във втората книга за мен беше, че обръщаме много повече внимание на обществото, отколкото на проблема на главната героиня. Книгите са свързани, защото историята във втората продължава година след като са приключили събитията в Анатомия, така че си ги четете в последователността. Хубавото е, че са само две и да, какво по-хубаво от това една история да е в две книги? Може би три, макс. Единственото по-хубаво е да е в една. И да не трябва да се разправяте да чакате и така нататък. И книгата, с която завършвам, е една книга, за която аз супер много се вълнувам, защото за нея слушам от супер много време. И това е първа книга от поредицата Земното семе, а именно Притчата сеяча на Октавия Бътлър с изумителната корица на Моника Писарова. Това се превърна в най-любимата ми корица на Мо и я обожавам и виждам неща, които дори тя не се опитва да вкара като елемент. Имам огромно доверие на тази книга, че ще ми хареса, защото преводът е на Майре Боюклиева, редактор е Нина Матеева, коректор е Анелия Иванова, корицата е на Мо, а издателството Солринч. Аз им имам огромно доверие и много, много я усещам да е като за мене. Мрачна антиутопия, която се развива през 2024. Дали не е сега годината? Всъщност действието започва през 2024, защото има страници, на които годината се сменят. И да, много, много макефи оформлението. Много са се постарали, много съм доволен. И много обичам, когато има единични такива черни страници. И скоро, съвсем скоро мисля да почвам. Да. Това е моят скромен списък с придобивки. Отдолу в коментарите ще се радвам да ми напишете вие с какво се здобихте през изминалия месец. Колко книги прочетохте, любимци, разочарования. Успяхте ли да си изпълните предизвикателството за годината в Goodreads? Моето е изпълнено, но както ви казах, беше на косъм и то защото се напъвах да чета все кратки книги и затова книгите през декември бях толкова много. Но да, за това ще си говорим повече в едно от следващите видеа, когато направим равносметка за самата година. И така, както вече ви казах, ако ме виждате за първи път или ако ви е харесало видеото, но не ме виждате за първи път, ще се радвам да се абонирате за канала, да цъкнете камбанка, защото по принцип видеата трябва да излизат във вторник в 5, но никога не знаеш, нещо може да се промени. Също така в описанието ще намерите всичките ми социални мрежи като Facebook, Instagram, Goodreads и любимия ми важен и специален Patreon. На няколко пъти мисля, че ви понамекнах за него. В Patreon се качва ексклузивно съдържание и ако станете книжно чудовище, ще имате достъп до тези видеа, които са под формата на влогове, има анкети, имаме си читателски клуб, който се казва The House of Hala и всъщност през изминалата година прочетохме 9 книги, от които
повечето супер много ми харесаха, даже са се превърнали в любимци. И благодарение на Patreon, всъщност, аз работя мечтаната си работа. Да, мисля, че това е. Така че, знаете си или не знаете, по традиция видеята завършват с това, че ако това видео ви е харесало, може да му дадете палче нагоре, ако не ви е харесало, палче надолу, няма никакво значение. Важното е да се чете и ви пожелавам през новата година само хубави книги. Аре, една, две, три лоши, но за да така да ни помага да оценяме. Оценяме едно хубава дума. Да оценяваме хубавите и качествени книги. Чао и ще се видим в следващото видео.